Вимберг, уважаеми участници, уважаеми гости на днешната конференция. Здравейте отново на всички! Аз съм изключително радостна да имам честта да участвам в откриването на днешната пета международна конференция по допълваща и алтернативна комуникация, организирана от фондация АСИСТ, помагащи технологии, с подкрепата на УНИЦЕФ България и с партньорството на Министерството на образованието и науката и Международната асоциация по допълваща и алтернативна комуникация. Най-напред искам да предам и специалните поздрави на омбудсмана на Република България, професор Диана Ковачева, към всички вас, да подчертая важността на темата на конференцията и да пожелая от нейно и от мое име успешна и ползотворна работа в трите конферентни дни. Безспорно, днешното събитие има ключово значение за осигуряване на достъп на децата и хората, които имат комуникативни проблеми и тежки нарушения на говора, до техните права: право на живот, право на образование, право на развитие и на организация, интеграция, на достъп до правосъдие и на достойно съществуване. Днес съм тук, заедно с вас, на конференция, която има за задача да събере опита на миналото и да го трансформира в бъдеще, да инвестира в децата и младите хора с увреждания, като залага на професионалистите, на партньорството и на добрата българска и международна практика. Не само за да науча повече за световния опит и съвременните подходи в използването на допълващата и алтернативна комуникация от деца и възрастни с затруднения в комуникацията, но и да поема ангажимент от името на националния независим орган на институцията на омбудсмана за защита правата на човека, да подкрепи процеса на устойчиво въвеждане на помощните средства на ДАР в България. Ще формираме и ще изпратим конкретни препоръки до българското правителство и до всички компетентни органи за ускоряване на процеса и въвеждане на допълваща и алтернативна комуникация като основно средство за въздействие върху националните и регионални политики в името на правата на децата и правата на човека като цяло. Ще обединим усилията си с фондация АСИСТ, помагащи технологии, и с всички експерти, специалисти по ДАК, с което да се осигури на всяко нуждаещо се дете и възрастен с комуникативни нарушения достъп до компютър и до системата за ДАК. С това реално ще им помогнем да учат, да се развиват, да практикуват. За мен е важно да отбележа, че институцията на омбудсмана устойчиво утвърждава дадения му законов мандат за защита на правата на децата и на правата на човека. Като правозащитна институция със статута на Организацията на Обединените нации, омбудсманът се партнира успешно с гражданските организации. Целенасочено следваме своята мисия да алармираме обществото и институциите за проблемите, с които гражданите се сблъскват всеки ден, с особена грижа за най-уязвимите – децата и хората с увреждания. Като за 2023 година омбудсманът минава под знака на национална кампания за правата на децата и хората с увреждания, в рамките на която кампания се провеждат редица инициативи, дискусии, информационни дни и срещи с организации на и за хора с увреждания, за промяна на законодателството, по-благоприятни финансови рамки на политиките, за създаване на добри административни практики и промяна на обществените нагласи. Една от положителните стъпки тази година бе осигуряването на 8 милиона лева допълнителни средства за приобщаващо образование и бюджет. На 30 ноември ще се проведе обществена дискусия на тема приобщаващо образование, проблеми и решения, което е в партньорство с министра на образованието и науката, на която ще бъдат анализирани данните, свързани с децата с специални образователни потребности
и правото им на образование. Системно постъпващите жалби в институцията, както и резултатите от независимия мониторинг върху приобщаващото образование, показват необходимостта от въвеждане на нови модели за работа с децата и учениците със специални образователни потребности в училищната среда, от обща визия и решителни действия за промяна, като допълваща и алтернативна комуникация, част от този процес за осигуряване на всяко дете на достъп до образование. През месец ноември омбудсманът пое председателството на Съвета по наблюдение, създаден по Конвенция на Организацията на Обединените нации за правата на хората с увреждания и задълженията на България по член 33, алинея 2 от Международния акт. Съвсем накратко ще отбележа, че Съветът е колективен орган и се състои от представители на институцията на омбудсмана, на Комисията за защита от дискриминация, представители на организациите на и за хората с увреждане, определени от самите тях, на академичната общност, определена от БАН. Съветът има широки правомощия, като изготвя становища, препоръки и предложения до отговорните институции за предотвратяване и преустановяване на нарушенията на правата на децата и хората с увреждане. Изготвя ежегодни доклади за дейността си и осъществява дейности, свързани с насърчаване, защита и наблюдение по прилагането на конвенцията. На първото заседание на Съвета под председателството на професор Ковачева, което ще се проведе на 1 декември тази година, сме поканили професор Гринберг, за да представи предизвикателствата и перспективите пред прилагането на системата за допълваща и алтернативна комуникация при децата и възрастните с комуникативни нарушения. Не бих искала да отнемам повече време от това за същностната дискусия. Затова още веднъж бих искала да пожелая спорна работа и ефективна работа, разбира се, да ви благодаря от името на българските деца и хора в уязвима ситуация и с комуникативни нарушения за вашата отдаденост на каузата, за защита на правата на човека и достъпен до права. И да ви уверя, че институцията на Националния омбудсман на Република България е ваш последователен и устойчив партньор в мисията на съвремието да градим политики, основани на правата на човека. Затова не трябва да забравяме и нашите обещания към децата и към хората с увреждания, да дадем най-доброто от себе си като професионалисти, за да имат те шанса за независим и достоен живот. Пожелавам успех на конференцията и благодаря за вниманието.